Много често кандидатите ни питат къде съм адресно регистриран, след като имам ГВРБ чрез вас. Нека изясним. Това е важно. Ние не регистрираме адресно болногледачите в Германия. Те имат единствено служебен адрес за нуждите на своята дейност. За целта подписват договор за наем и пълномощно. На този адрес се получава официалната кореспонденция от институциите, която ние дигитализираме и изпращаме към тях веднага. А какво се случва, ако някой премълчи, че вече има постоянна адресна регистрация в друг немски град или обещая да я махне, но не го направи? Последиците са основно за кандидата. Когато се подадат документите за регистрация, немската система директно отчита съществуващият адрес. Финансовата институция, в която нашето счетоводство ще поиска да ви регистрира като самонаето лице, ще откаже да ин остави и ще препоръча да се обърнете към друга финансова институция, в която сте адресно регистриран. Например, ние ви регистрираме дейност в Берлин, но вие сте адресно регистриран в Мюнхен. От Берлин ще откажат регистрацията, защото трябва да се регистрирате в Мюнхен. Разбира се, можете да сте наши партньори и да работим заедно, дори ако имате адресна регистрация. За целта обаче ще трябва счетоводно сами да обслужвате ГВРБ-то си. Ако имате въпроси как да стане това, не се колебайте да се свържете с нас. Друг актуален въпрос. Мога ли да работя с моето ГВРБ по заместване в друга фирма и след това отново да се върна при вас? Процедурата не е автоматична. Ако кандидатът желае да работи с друга фирма, ние ще дерегистрираме ГВРБ-то му. Обаче е важно да се знае, че нашият ангажимент за подаване на данъчна декларация отпада в такъв случай и остава ангажимент на новият ви партньор или на вас. Как да работите чрез нас, когато вече сте работили чрез друга агенция? Закривате ГВРБ-то си в другата фирма, давате ни документ за това и ни предоставяте оборота, който сте натрупали до момента през календарната година. Административната и счетоводна изрядност е гаранция за вашето спокойствие в Германия. Ако имате специфичен казус с вашият адрес или предишно ГВРБ, консултирайте се с нас преди да заминете.